Над 2000 души щеха да бъдат гости на курортния комплекс Стиговчарка. Според вас това дали е възможно да се случи? Няма как. Просто положението е отчаяващо. Обръщаме се към всички. Към Министерството на околната среда и водите. Към Министерството на земеделието. Към ЯРА. Към напоителни системи. Към басейнова дирекция. Към всички хотелиери, собственици на къщи за гости. Време е да се предприемат някакви мерки. Иначе язовира умира. Язовира се заблатява. В момента масово умират трофейни екземпляри от вида шаран между 10, 15 и 20 кг, които поради източването, ранното източване тази година, което почна на 1 май, рибата не може да си хвърли хайвера. В момента този хайвер загнива в тях и те умират. Но кой ли му пука от цялата тази работа? Една жалка и грозна картина и не се знае дали изобщо язовира ще може да се възстанови скоро време. Над 400-500 метра е водата от контрстената. А следващите 100 метра навътре са едно блато. За съжаление, това е реалната обстановка. Време е незабавно да се вземат спешни и адекватни действия за справяне на проблема. Иначе друг голям язовир в Южна България след Пясъчник е на път да бъде съсипан. Призоваваме всички още един път. Крайно време е да се вземат спешни и адекватни мерки. Предстои да пускаме среща с министъра на околната среда и водите. И самият той да каже защо беше допуснато това нещо с язовир Батак. И до кога ще продължава. Това е за момента. Благодарим на всички, които изгледаха видеото. Просто картинката е грозна. Само едно не можах да разбера аз, драги другари. Как един не разбра, че ви гонят от тази земя, бе, бата, а? Виждате ли, че ви гонят от тук, бе? Взимат водата, отравят храната, гадни лекарства, най-гадния въздух, пътища лоши. Тук всичко е от най-гадното. Най-гадното е тук всичко. Значи единственият на спасение е бунт или емиграция.